Така, както виждате, тревата наистина е много голяма, тя е за жънене, не за косене. Обаче ще се справим днеска. Хубава центровка са направена косачка. На косачката нагласена е много добре. Нали искахте по-дълъг епизод, специално за един Иван, който вика направи по-дълъг епизод с Владимирец, ето по-дълъг. Продължаваме с косенето. Малко понадигам да събира трева, да фърля, да затлачи карда на колелото, нали? Ще стане чудо. И тук пускам кардана. Оп. Газ. Той спираме кардана, давам на първа, защото на бавните не може назад, на задна и дигам косачката. И газ. И ето, че тръгваме. Много е тревясала, ще слизам да я чистя и сега след малко. И скоро като цяло 8 минути и 35 секунди, като направи 10 минути мисля да спирам клипа, за да мога продължа по същество и да изкарам поляна да я сходя. Голяма жега, така 32-33 градуса. Днеска сме 21 юни, ако не се лъжа. Тази поляна не е бутвана скоро. То зато и тя той беше люцерна, обаче не е пресаждана, не е пресявана тази година и миналата и то зато и се е разредила и вече няма люцерна. Тук е само сено и някакви тросеци, треволяци. Ама ние косим колко да не подивява толкова. Само я почиствам. Ако искате да идвам във вашите градове или населени места, села, където искате да снимам ваши трактори, в клип да ги кача, нали, и вас да вас снимам, да се снимаме, да си говорим, пишете в коментарите.
село, име и телефонен номер и аз ще се обаждам. И ще се разберем кога да дойда. Така че казвайте ми села, градове, нали, къде из населените места искате да идвам, да заснемаме, да снимам ваши техники, напознати за клипове, контент. И всичко в YouTube за вас го правя и стои като архив, никога няма бъде изтрито. И YouTube, освен ако не намери нещо за опасно, нали, което съмнявам, сега съм на нивата, някакво да стане. Нали. Ама като че не знам, политиките на YouTube са прости, като създателите им. Който е мераклия, иска да си види техниката в клип трактора, за TikTok клип, за YouTube клип, ще има. И като направим 1000 абоната в той, ще има раздаване на модове за 25-та фарминга. И то частни модове, където ги няма никъде. Нали? Той кормилч. Тук изтез картичените дупки, трудно са върче. Ми дърпа ръцете. Ами хора, отиша от този клип, абонирайте се. Абонирайте се за канала, харесвайте клиповете, споделяйте, ще има още контент. Виждате, по-дълъг клип ви направих този път. Надявам се да ви хареса. Ударайте палеца нагоре, пишете коментари за това, което мислите като идея да идвам по вашите крайни села и там местности, да снимам техники, на които са да разправят истории, нали, защото такива машини всеки ден по-рядко се срещат. Да запазим българската инфраструктура. Айде, чао и до нови срещи!